Кажи нещо да го споделиш. Кажи защо е хубаво човек да има и да разполага с такава кола. Мари майка си да си вържи косата нагоре. Нещо искам, а толкова. Тя постоянно иска нещо. Стефан Явка, много ти благодаря. За точно преди ви може да се записвате и за най-шумен прекъсвач, както и за най-нисък автомобил. Той ви очаква. Ще се видим после, Явка. Да продължим напред. Това между другото е едно от Знам, че има и шофьорки. Хайде сега да се намерим една дама. Това е новият ми приятел Кристиян Плеве. Той води едно от децата на фондация Александър Русев по време на парада. Много благодарим на Кристиян. Благодарим, че от Плевен си дошъл до тук. Виждам една розова кола, после искам да отидем при нея. Добре, ще се върнем. Хайде да видим какво има на експата. Ако е малко по-тънче. Има и сянка. Тук при обиколката от лявата ни страна обърнем внимание на един автомобил, само че трябва да се отдалечим. Една уникална Шкода дошла от далечна София на даден автомобил. Живото предаване, Чърки. Първото мога да се обърнем към Шкодата. Това е един от най-уникалните ретро автомобили в България, които съм виждал аз. Наистина, може да обърнете малко специално внимание на нея. Наистина е доста атрактивна. Веднага след нея са колегите от нас Auto с този брутален Dodge, който е початнател. За жалост не може да се приближим до него в момента, защото микрофоните се протикат с нас. Ще подират на тези. Ферари не. Мустанг, този големи букви пише Мустанг. Какво да няма? Ето го двигателя, тази е голямата двигателя. Тук след кратка пауза. Добре, в момента сме на шатрата на Wing Cars или на американските мускули. Изложили са уникални екземпляри. Отново виждаме Ford Mustang. Това е брутален автомобил. Мисля, че жълтият автомобил мина по парада в нашия град. Да, и те още в началото каза, че този автомобил много те впечатлява. Да, наистина.